Здравейте, приятели на криптовалутите! Днес ще ви разкажем за една от най-забележителните криптовалути наскоро – Polygon, или позната още като Matic. Но какво всъщност представлява тази криптовалута и защо става толкова популярна? За да започнем, Polygon, Matic, е разширение на Ethereum мрежата. Той се стреми да реши някои от най-големите предизвикателства, пред които е изправена Ethereum, като високите такси и скоростта на транзакциите. Можете да си представите Polygon като мост между Ethereum и различни вторични блокчейн мрежи. Този проект се стреми да подобри мащабируемостта и да предостави по-бързи и по-евтини алтернативи за транзакции и действия в дигиталния свят. Но нещо, което прави Polygon толкова вълнуващ, е бързият растеж на стойността му. Инвеститорите и търговците са привлечени от възможността за добри печалби и по-широкото приложение на тази технология. Какво е монетата Polygon? Polygon е мрежа за разширяване на втория слой, която е изградена върху Ethereum. Тя позволява на потребителите да извършват транзакции бързо и евтино, като същевременно се възползват от сигурността на Ethereum. Монетата Polygon, Matic, е собствената криптовалута на мрежата Polygon. Тя се използва за плащане на такси за транзакции и за награждаване на валидаторите, които поддържат мрежата. Matic е една от най-популярните монети за разширяване на втория слой, а Polygon се използва от много популярни проекти, включително Aave, SushiSwap и QuickSwap. Ето някои от основните предимства на Polygon. Бързи и евтини транзакции. Транзакциите в Polygon са много по-бързи и евтини от транзакциите в Ethereum. Polygon може да обработва много повече транзакции в секунда от Ethereum. Polygon се възползва от сигурността на Ethereum. Как да купя Matic? Matic може да бъде закупен от много популярни борси за криптовалути, включително Binance, Coinbase и Kraken. Заключение, Polygon е една от най-популярните мрежи за разширяване на втория слой. Polygon предлага много предимства, включително бързи и евтини транзакции, мащабируемост и сигурност. Ако искате да научите повече за Polygon, Matic, или да споделите вашето мнение, не забравяйте да се абонирате и оставите коментар под този видеоклип. Ще се видим скоро с още интересни новини и анализи за света на криптовалутите. До тогава останете информирани, приятели!